Извинете, дали може и аз да помоля за една цигара? Ти не си много малка да пушиш, бе? Малка. Мене той ме научи. Докато бях само на 12. Аз ли те научих? Си ли спомняш как се скъсах да кашлям? Не си спомням. Аз тази не я познавам даже. Абе, полицията те търси. Няма да ти се вържа пак на глупостите, ясно ли ти е? Няма! Ти всъщност за къде си? Рус, И какво има в Рус? аз пък трябва да намеря брат ми. Hey, don't do this! You don't go with prostitutes? Брат, и той къде е? Последно чух, че спял в някаква изоставена синагога. Побързо ще може да го фанеш. Сигурно да е тежко. На теб и на майка ти. Ти какво си му говорил, а? Казах му за брат. Какъв брат? То дет го убиха в Ирак. Че фана и ще те удуша. Да, бе. Ти мислиш, че си шубом ли, ма? Ти си пълен кретен, разбираш ли? Знам. Ами ще не ми се прибира. Ами, аре,